Така, сега ще ти покажа. Аз влязах в твоя район, но влезнах през един друг. Така че просто просто да ти покажа за какво става въпрос. Да го имаш снимано. Така, значи, сега тук в менюто влизаш и тук има няколко неща. Дневен график, там ти пише кои са ти фирмите, които обслужваш и кой ден примерно. Нали, сега за тебе ти пише сряда, ама ти примерно си го обслужваш, нали, вторник, сряда, там както ти дойде. Но като цяло е сряда, ще ти го търсят, нали, сряда. Тогава ще ти излизат ето тук задачи от клиенти и тогава ще можеш, от сряда нататък ще можеш да ги въвеждаш. Това е един супер стор, един перфектен магазин, който по-нататък ще ти обясня за какво става въпрос, или аз, или колежката. Тук стандартните отчети, това са едни отчети, в които също се въвежда информация и се качва снимки. Но към този момент няма да казвам нищо подробно. Просто те запознавам сега с приложението. Така, дневния график ти казвам, нали, че изписва кога, какво обслужваш. Дейности, това тук спускат примерно задачи. Дадената фирма, ако иска нещо от нас да го направим, качва ето тук. И трябва да има червеничко като тези двете. И штракаш върху него и то ти изписва, примерно, еди си коя фирма, еди си какво иска с текст. Така. След това стандартните отчети са штракаш върху тях. Ето така, когато штракнеш, то ти излиза. Излиза ти, когато е стандартният отчет за еди си коя дата. Ето така тук. Ето сега тук, примерно, колежката ги е качила снимките, които ти ми прати. Които прати в групата. Като това е едната фирма, това е зебрата. Ето штракаш върху нея. Така. И ето тук излиза статус на артикули, действие ниска наличност и така нататък. Така. Ето сега тук, това, което ти прати като снимки, се качи в позициониране визуализация. Штракам върху него. Така. Значи, тези артикули са си въведени от самата фирма. Ти не въвеждаш нищо. Но от тебе се иска в предприето действие да избереш, штракаш, нали, тук, пишеш след. Защото е след обслужването. Снимки след обслужването. Штракаш, търси, ето, след мерчендайзинг. Штракаш и задължително даваш отговор да. Защото ако е отговор не, означава, че не сме го направили. Но ако е отговор да, означава, че сме го направили. След което даваме запази всички промени. Арбе. И тук, нали, горе трябва да ти зарежда. Ето, зареди. Ето, успешно редактиране на услуга. То беше направено, но аз просто ти го натиснах да го видиш как се прави. След което, нали, да приемем, че снимките не са качени още. След като го направим това, което до този момент направихме, трябва да отидем в прикачи, за да качим снимките. Даваме прикачи, след което натискаме добави снимка. Добави снимка. Оттам избираш файл, защото те вече са ти на телефона и примерно зависимост от телефона, тук примерно дава файл, камера и тук пак дава камера. Чай да видим на файл какво ще ми даде. Ето го, дава така. Тук дава, нали, галерията ти изкарва. Ето го, това штрак. Штракаш върху галерия
и избираш снимката и като я избереш, даваш ОК или избиране, в зависимост от телефона, и то започва да ти върти, да ти зарежда и ти качва снимките. Ето в момента, виж, тук са качени 4 снимки. Примерно, за да ги видиш как изглеждат, нали, да ги прегледаш, щракаш върху тях. Ето, можеш да си видиш снимката, която е качена. Ето е. Която е качена. И след това даваш затвори. Оттам към отчета. Натискаме към отчета. И така с всяко следващо нещо. Задачи от клиенти. Тези задачи от клиенти са това, което примерно сме ти казали да направиш. Ето, избираш, нали, тук от менюто, така, и ти излиза, ето, T-Market, Приморско. Така, зарежда ти в момента. И значи, което е в зелено, това означава, че е направена задачата, качени са снимките и е вписана информацията. Тук това първото е синьо. Това означава, че не е въведена информация, че не е приключена задачата. Затова щракаме тук. Така. И от нас се иска, нали, в случая от тебе, акционен артикул. Това означава да снимаш акционния артикул и съответно да му въведеш, като щракнеш върху акционния артикул, слизаш по-надолу и виждаш кои артикули ти търси като акционни, които, нали, са на акция. Търси ти Якобс 200 разтворимо и Нова Бразилия 200. Съответно, като щракнеш тук така, ти дава повече информация за дадения артикул. Това, което е с звездичка, е задължително. Тук ти иска цената на този артикул, падаш на другото меню за другия артикул, пак цената. След като въведеш на двата артикула цените, даваш запази всички промени. След като дадеш това да запамети, отиваш малко по-нагоре в предприето действие и избираш рекламна брошура. Ето, може да си го напишеш рек. Търси и то ще ти изкочи. Ето, рекламна брошура. След това даваш отговор да. Само да ти обясня, че в рекламна брошура е когато не е с карта. В смисъл, просто артикул е намален в рекламната брошура. Така, даваш отговор да, даваш запамети всички промени и е готово, след което отиваш в прикачи и прикачваш снимките, които си снимала.